Здравейте, приятели! Това са Viorg Tutorials и след кратка почивка аз отново съм при вас да всявам смут в едни и да дарявам знания на други. Искам да ви кажа, че много съжалявам за предната седмица, че не ви пуснах нито урок, нито speed art. Просто така се случи. Няма да ви занимавам с личните си неща. Просто държа да поднеса извиненията си, защото знам, че очаквате нещата, които правя, някои от вас очакват нещата, които правя с нетърпение. Благодаря ви, за което прочетох всичките ви писма, не съм подминал никой от вас. Съжалявам, ако не съм отговорил на някой. Ще го направя възможно най-скоро. Сега нека да преминем към урока, който тази седмица е как да си направим лого с нашата любима програма Photoshop. За целта първо си създаваме нов документ от File New с размери 400 на 300 пиксела в стандартен бял цвят. Вие, ако искате, може да си го направите по-голямо, но аз не виждам смисъл едно лого да бъде по-голямо от тези размери. Запълвате бекграунд слоя с черен цвят и приближаваме се малко. Избирате ето този инструмент Custom Shape Tool с ето такава формичка, кръгче. Задържате Shift бутона на вашата клавиатура и си правите едно такова хубаво кръгче с чисто бял цвят, отсветен. Ето така. Кликвате с десен бутон на вашата мишка върху слоя Shape 1 и избирате Rasterize Layer, за да може да се махне рамката, понеже още не съм разбрал на новата версия как да я махна без да прилагам тази стъпка. След това кликвате два пъти на слоя, за да ви се отворят Blending Options и си добавяте първо Outer Glow. Аз избрах моето лого да бъде синьо. Смятам, че се получи доста добре. Тези от вас, които са харесали страницата ми във Facebook, вече са видяли снимката. С някакъв ето такъв приятно син цвят искам да бъде. И по-голям размер. Примерно 22 пиксела. Ето така. След това добавяме Inner Glow. И тук трябва да бъде някакъв син цвят, само че малко по-тъмен, за да се очертае хубаво граница. Нищо не става. Ще го оставим на 10 пиксела размера на от блясъка вътре и ще добавя Color Overlay и ще променя цвета на някакво такова синьо-зелено. На мен много ми харесва. И след това ще намаля прозрачността
на 20%. Ето така. Сега, за да не използвате пак този инструмент и да се мъчите да докарате правилни окръжности, просто хващате своя Shape 1 и го завличате до това правоъгълниче тук, това листче. И така копирате вашия слой. След това избирате Ctrl-T за Free Transform и променяте само размера на кръгчето. Ето така. Връщате се на Shape 1 слоя и променяте прозрачността на вашия слой на 70. След това се качвате на копието и променяте прозрачността на 80. Така всеки слой ще бъде по-наситен от предишния. Ще направим 4 кръгчета. Също така може да промените и стила на слоя на... не знам на какъв. На какъвто ви хареса. Интересно. Ето какви ще бъдат. Multiply. Копирате копието още веднъж. И го нагласите ето така. И вдигате прозрачността на 90%. Копирате още веднъж. Променяте размерите с Ctrl-T. И това вече е 100% без никаква прозрачност. Ето така. Всъщност, не знам дали това е най-подходящото, подходящия слой, стил на нашите слоеве. Може да си изберете някой друг, който ви харесва. Аз мисля да ги оставя ето така, с Color Burn. Сега, по-голямата част от нашата работа вече е свършена. Избирате си инструмента за писане на текст и си добавяте вашето име. Само че преди това си променяте тук цвета на бял и между буквичките оставяте разстояние по един интервал. Ще увелича малко размера на моя шрифт. Ако и вие имате О във вашето име, спокойно може да го използвате за център на този така, как да го нарека, на тези пръстени тук, които си имаме. Ето така. Може би трябва да
оголемя размера още малко, за да мога правилно да го... Ето. Сега кликвате с десен бутон върху слоя с вашия текст и избирате Resize Type. После избирате Rectangle Marquee Tool и селектираме нашето O или буквата, която ще ви е в средата. Избирате Edit Copy и Edit Paste или Ctrl-C и Ctrl-V, ако ви е по-удобно. Изключвам това, пренася частта от текста, която селектирахме, в случая O-то, на нов слой. Ето. Сега ще го изключа това новото O. Ще се върна на целия текст. Пак с Rectangle Marquee Tool ще селектирам моето O и ще го изтрия. След това, пак с десен бутон, се връщам на първия слой. Ще започна от начало. Връщам се на първия слой, на Shape 1 и с десен бутон кликвам отгоре и избирам Copy Layer Style. След това се връщам на моето O и избирам пак с десен бутон на мишката и от падащото меню си избирам Paste Layer Style. Виждате как ото стана център на този така сюрреалистичен тунел, да го нарека. Сега приближавам се малко, избирам пак инструмента за писане на текст и добавям само едно и. Смалявам размера, така че да може да се събере в средата на моето О. По-лесният вариант на тази стъпка е да си изберете от тук Line Tool и да си направите една чертичка, но аз реших да импровизирам. Избирате Rectangle Marquee Tool и правите селекция на точката отгоре на ито. След това натискате преди това Resize Type прилагате на вашето и. С Rectangle Marquee Tool селектирате точката на ито, натискате Delete и просто я премахвате. Ctrl-D за да отменим селекцията. Позиционираме нашето и в средата на, т.е. нашата чертичка в средата на О-то. Ето така. И прилагате филтър, Blur, Motion Blur. С минус 89 градуса ангъл. Или там както се произнася. И ето какво се получи. Светлина в тунела. Връщам се на същинския текст всъщност. И кликвам два пъти, за да ми се отворят Blending Options. И прилагам само Older Glow с настройки по подразбиране. Само ще променя цвета на бял. И размера на 15 пиксела. След това се връщам на моето О, което е отделно. Кликвам два пъти
И ето тук на Color Overlay ще вдигна малко процентите. Нещо, защо не ми се получава? На 70. Исках да го направя по-ярко, за да може да се отличи. Може би просто ще No Other Glow. Ще изсветля малко цвета, с който всъщност е блясъка, и ще намаля размера, за да може да се открои. Ето така. Сега последно остана. Много често ме питате във вашите съобщения как се селектират всичките слоеве. Сега ще ви покажа. Значи кликвате си на първия, който ви е в панела с слоевете. Задържате Shift бутона, кликвате на последния и ето всички се селектират. Всички са избрани. Мисля, че съм го обяснявал и друг път, ама явно не сте ме разбрали. Изберете си този инструмент първия и просто позиционирате вашето лого в средата. А ако искате да го ползвате без фон, примерно да ви е за клипове или нещо от този сорт, просто изключете background слоя и го запазете, като когато го запазвате от файл Save As, тук си изберете да го запаметите като PNG файл, не като GPA, защото след това, ако го запаметите в GPH, се появява с бял фон, а на PNG това вече си е специален такъв прозрачен. Това беше от мен за днес, за тази седмица. Надявам се урока ми да ви е харесал. Не забравяйте да се присъедините към нашата група в VBOX. Photoshop, уроци за Photoshop. Не си спомням вече как се казваше. Уроци за Photoshop. Не съм забравил. Харесайте страницата ми във Facebook. Благодаря за идеята за този урок. Специално поздравявам Иван Димитров от Facebook, който много искаше да види този урок. Надявам се това, което си видял, да ти помогне и се чувства и поздравен. Това беше цяло от мен за сега. Ще се чуем следващата седмица.